С общоградско поклонение на мемориала Хан Аспарух, Добрич отбеляза националния празник 3 март. На него присъстваха кметът Йордан Йорданов, народният представител Майя Димитрова, областният управител Йорданка Костадинова, председателят на Общинския съвет Добрич Красимир Николов, съветници, представители на политически сили, неправителствени организации и много граждани. 3 март въплъщава идеала на предците ни за обединена, независима и свободна държава на българите, заяви в словото си кметът на Добрич Йордан Йорданов. Очевидно е, че някои се опитват да ни разединят, защото разединени сме слаби. Гледайки колко много знамена има развети днес и колко хора сме се събрали, в мен остава усещането. Идеалите ни са живи. Българският дух е жив. И заедно ще успеем. Нека не забравяме и не подценяваме приноса на нашите сънародници. Били се рамо до рамо с руси, сърби, румънци, черногорци в борбата си за свобода и независимост на нашия народ. Да живее България! Честит 3 март. Честит национален празник! Поднесени бяха венци и цветя в знак на признателност към загиналите за българската свобода. По утвърдила се вече традиция, празникът беше съпроводен с военен ритуал от представител на рота на военноморските сили.